Не пропускайте това видео. Днес се моля Бог да помогне на всеки, който пише Амин, да избегне неприятности. Напишете Амин и препратете тази статия поне на един човек, за да не спре силата на молитвата. Не пропускайте това видео. Днес се моля Бог да помогне на всеки, който пише Амин, да избегне неприятности. Напишете Амин и препратете тази статия поне на един човек, за да не спре силата на молитвата. Сега си моля, Господи, за всички тези, които имат нужда от изцеление. Точно в този момент. В името на Исус, нека да премине Твоята изцелителна сила в цялото тяло, Господи, от главата до петите. И нека, Господи, всяка болест да напусне. И нека да дойде божествено изцеление в телата ни. Съвършено здраве, съвършено освобождение от всяко демонична опресия, от всяко демонична атака, Господи, в името на Исус Христос. Дух, душа и тяло, бъди здрава в името на Исус. Молим Ти, Господи, точно сега и на тези, които ни гледат онлайн, Господи. И сега, когато, Господи, имат нужда и стигат, Господи, пред Тебе и не знаят, Господи, какво да направят. Господи, ние знаем, че когато извикаме към Тебе, когато потърсиме Тебе, Ти отговаряш на сърце, което е отворено и вика към Тебе. Благословение, изцеление и освобождение за себе. Никога не се предавай, никога не казвай, че е твърде късно. Исус винаги е тук. Колко пъти сте преминавали през ситуации, в които сте си казвали: не мога повече, не мога да се боря повече, нямам, вече си. Никога не се предавай, никога не казвай, че е твърде късно. Исус винаги е тук. Колко пъти сте преминавали през ситуации, в които сте си казвали: не мога повече, не мога да се боря повече, нямам, вече си.